Започваме с анбоксинга на Samsung Galaxy S25 Ultra. Писалката не е точно в същия цвят, както телефона. В кутията, освен нея, имаше стандартно кабел за зареждане, оплътвания и игличка, с която да си сменим сим-картата. И още малко да се насладя на розовия цвят. Ще изпробваме телефона на пътуването, защото го получих веднага преди него, именно в Румъния, Букурещ. Отидохме да вечеряме в един руфтоп, където пробвах малко нощните снимки и използвах приложението за превод на документ, защото менюто трябваше да го изтеглим с QR код. И нямаше английска версия, освен само на имената на ястията, а всичко, което се съдържаше вътре в тях, беше на румънски. Затова с ограждане и превод успяхме да разберем какво може да си поръчаме, т.е. какво ще съдържа. Още малко нощни снимки и още един опит за превод, този път от снимка. Зум отново на менюто в едно заведение за бързо хранене и от самата снимка ще извлечем текста. След което от самата снимка натиснах върху текста и я преведох отново от румънски на английски, за да разберем какво ще си поръчаме. Едно от любимите ми неща, което все още не мога да използвам правилно, но ще оставя линк от официалния сайт на Samsung как може да стане. Expert RAW е допълнение към вашата камера. За да направите двойна експозиция, трябва да отворите приложението и да следвате стъпките, както съм оставила този рекординг тук, или да погледнете видеото от официалния канал на Samsung. Сега ще направя опит за двойна експозиция, като заснема първа снимка и веднага върху нея сложа втората и се получава ето този ефект. От разходката правим зум чек с портрет, след което и с самата камера. И за край, тъй като не можах да се снимам пред картината на Ван Гог, се добавих на нея с копиране и поставяне от галерията.